Здравейте хора, съм Никсън и Жин, днес с мене един Шишо. Така. Здрасти, аз съм Шишо. Днес ние играем в PvP България и първо ще покажем ларповете, след това ще покажем всъщност ще покажем какво има в този сервер. Така, първо да разгледаме ларповете. Така, ларп. Първият ларп, който ще отидем, ще е на Chestfinder. Ела на ларп Chestfinder. Така, сега отиваме да го проверим. Така, Chestfinder, мисля, че е нещо като от сорта на евент. Чакай, ще стъпа до тебе. Така, то не може. Така, следващия ларп. Следващия ларп е ларп евент. Обикновено би трябвало всеки да го знае, но за всеки случай ще отидем да го разгледаме, как е направен. Така. Яшенко. Всъщност те още не са махнали коледната украса. Би трябвало сега да го променят ларп евента, но и без това и така е хубаво. Само е това малко не е хубаво, защото вече не е Коледа. Така. Следващия ларп е ларп Force. Доколкото знам, Force е от сорта на евент пак. Да, Event Force. Чакай да дойда. Така. Следващ. Тук е нещо като Детран. Това е от сорта на Детран. Само че тук падаш. Оцеляваш. Да, следващия ларп е Лабиринт. Така, отиваме на Лабиринт. Лабиринт би трябвало всеки да знае какво означава самата дума. Вие си в един лабиринт, трябва да намерите пътя, откъдето да излезете. И след това това се минава на евент и от този евент, когато минеш лабиринта, дават награда. Да преминем към следващия ларп. Следващия ларп е ларп Недър. Ларп? Недър. Ада. Да. На български Ада. Ларп Недър, както обикновено, след като излезеш от тука, вече може да се пише. Ела тук. Не то някак вече ще започвам да ви надпис. Така. Я се отива с мен спалното. Ето е построен този ларп. Значи той е построен от DLBG, PvP DLBG, CrossFireBG и Миргата. На този ларп по-скоро е нещо от сорта на ларп PvP, но се намира в Недъра. Така, преминаваме към следващия. Следващия е паркур. Така. Паркур. Ето. Най-обикновен. Оп. Без да исках. Така. Както обикновено, скачате си, правите си паркура. Ето. Опс. И сега и така нататък продължава и той е всъщност този съм го минал, но е доста дълъг. Така, ларп. Мисля, че съм го минал. Ларп PvP. Очаквах да бъде следващия. Така, ларп PvP. Ето го и даже е с нашия шо. Да, ги убим, бе. И ме убиха. Те ме убиха. Място, тук ги така. Все едно. Добре, да се върна назад. Както сега първо да го разгледаме. Вау.
Така, ларпа всъщност според мен е направен доста добре. Постарали са хората, които са го правили. Така, това е хубав детайл също. Тук да си вземаш храна и даже някакъв друг се взема да се регенерира хелта. Така, след това да променим всяка следващия. Ранг. Така. Значи, това са командите екстри. Значи за VIP трябва да изпратите SMS. Той струва само 2,40. Всъщност за VIP това са доста малко. И ти добавя екстра команди, които са тъпа А, да се върнеш на мястото, където си бил преди. И както винаги Kit VIP. Следващия е... Това би трябвало да е хоста. То струва 6 лева. Командите, които са екстри, ти дава feed и feed е да се нахраниш, да си напълниш бутчета, и мисля, че пак е също. То е едно и също, просто се пише различно. Repair, да си репернеш мечовете или броните. Repair out, да репернеш, да поправиш всичко в твоя инвентар. И Workbench е работната маса, с нея, която можеш да си изработваш неща, но без да натискаш. Тя е просто невидима. Така, и също в бонус на този ранг ти дава 10 блокчета бедрок, 10 диаманта и 10 енчант бутилки. А тези 20 енчант бутилки служат за покачване на левел и така може да си апгрейднеш самите предмети. Warlord ти позволява командите MVC, Ender Chest, Head, Home, да се преместиш къщата, Kit Warlord, Kit Elite и Kit VIP. Също тук са добавени и на този ранг също са добавени Home Move, Kit PvP, Elite, Clear Our Inventory и Hela, обикновено. И на третото в началото на VIP-а също е добавено 3 пъти може да се преместиш къщата, chat color и може да джойниш във всички сървъри. В пълен сървър, когато сървъра е пълен. Така. След това следва и Rank Legend, той струва 18 лева. Той ти позволява да използваш командите Top, Near, Spawner, Pick, Call, Chicken, да спамваш най-различни неща, да спавниш прасе, крава, кокошка и най-различни. Може да си преместиш 15 пъти къщата. Обиделен префикс също ти позволява. Kit Legend, VIP, Elite и Warlord. Този кит дава всъщност повечето кита, които са и така като бонус, след като си купиш този ранг, ти получаваш 64 блокчета бедрок, 64 диаманта и 128 бутилки. Също забравих една информация да ви кажа, че когато си купувате ранг, трябва да бъдете с празен инвентар, защото може да се бъгне и всичките айтеми, които имате, да ви се изтрият. Така, Titan. Най-скъпия ранг и най-хубавия, защото има най-много неща. Той струва 24 лева, безкрай хомове може да си правиш, удебелен никнейм, префикс, удебелен чат може да си правиш. И също има доста китове. Kit Titan, то се личи по ранка. След това Kit Legend, Kit Warlord и Kit Elite и VIP. След това бонусите. Бонусите са 128 блокчета бедрок,
128 диаманта, 320 енчант бутилки. Така, да преминем към следващия лак. Снейк. Би трябвало всеки да го знае, защото Снейк там правиш паркур, но след време започват да чупят блоковете и ти трябва да си най-отпреди да ни падаш. Трябва изобщо да останеш последния, който не е паднал. И след това ти дават или пари, или някаква друга награда. Така. Преминаваме към следващия. И той е Томбо. Така. За да спечелиш тази Томбо, трябва да се абонираш за CrossfireBG. Ще оставя линк в описанието за неговия канал. Да споделиш клипа, който си качил, да харесаш неговия канал и също да се абонираш за него. А тази Томбо мисля, че ще даваха. Извинете. Значи, преминаваме към следващия ларп. Следващия ларп е трейд. Трейда, ние може да си търгуваме най-различни предмети. Например, ела тук. Значи, след като дойдеш тук, фрейм, спайк, така, значи, фреймрейт, добре, така, фреймрейт, не знам що прави така. Ето, значи, влизате, не, всъщност, той е натам. Трейда се разправя, значи, вие влизате в две стаички. И така вие се разменяте най-различни предмети, ако искате да търгувате с тях. Примерно, ако той иска диамант, ти да му дадеш диамантен меч, например. Примерно. И това означава да Warp Trade. Всъщност за това се разправя. Следващия Warp е Warp Wild. Как? Wild. За най-добре вземете си лодка, така да плувате напред, наляво и надясно. Така, на този ларп би трябвало да се оцелява. Не съм много сигурен, защото както казах, за първи път играя в този сервер и не съм сигурен какво се прави тук. Така, преминаваме към следващия ларп. Така, ларп и той е най-последния. Как беше Warp? Warp YouTube. Така. За да станеш ранг ютубър, първо, трябва да имаш повече от 600 абоната. Трябва да имаш активност на гледанията. Значи, и след това, ако имаме тези неща, трябва да се обадим трябва да пишем на Crossfire на неговия Skype. И ще се реши всъщност дали ще получите ранг ютубър. И също, както разгледахме също новите ларпове, към тази информация от YouTube, тук са добавили още една информация. Значи, те са добавили и нови ларпове. И така, да уточним, евента започва всяка събота и неделя той започва в 7 часа. Може да се регистрирате в тяхния сайт. Ще оставя линк.
всяка седмица може да спечелите награда от War Parkour. Както ви казах, след като го минете, ако има евент, получавате награда. Така, нека да преминем към оцеляването. Има на спауна. Към развиването. Така. Ето. Ето. Шишо е латка. Шуйба. Така, първоначално е лайк. Видя ли ма? Ето му. Идваме тук. Значи, изчакай само да се нахраня. Че нямам изобщо никакъв хелт. Нямам никакви бутчета. И това е направено яко. Така. Ходи малко по-бавно да се служи си броня, ако искаш. Аз нямам, те нали ме убиха. Да. Кит старта на колко е? Старта трябва да чакам 1 час поне. Дай да убием и тос паяк. Убихме. Искаш ти дам броня, поне колкото имам. Дай ме една каска. Ти си. Къде ги имаш те? Не бях убил един. Да намерим някаква крава да я убия, че нямам крава. Да, също забравих да ви кажа. Отстрани има инфо за вашите неща. Например, като колко онлайн хора има, какъв ранг сте, колко пари имате и колко умирания и убийства, естествено. Тяхния уебсайт е PvPBulgaria.com. Все падма, брато! Слез надолу, все падма. Виждам го. Чакай. Да, уби го. Убил го. Чакай, аз се трайдвам към тебе. Телепортни са. Не мога, няма тупа. Нямаш такъв ранг. Добре, ще дойде на спауна. Ако искаш, направо ще дам всичко. Не. Ти уби ли го, не? Да, убил го. Ето ма, чакай, ето ма. Ела, ето. Горе-долу от колко време снимаме, човек? Не знам. Айтеми за бедници. 20 минути трябва да има. Така, значи. И това. Значи меч. Добре, все едно. Всъщност, само да ви кажа, това ще бъде края на клипа. Този клип повече беше към информация за този сервер, но обещавам ви, другия клип ще бъде повече към survival и PvP. Така. Свърши ли? Така. Ела тук да кажем чао. Така. И само това мога да ви кажа. Довиждане.